Не знам. Моля те, Рани, помогни ми. Моля те. Моля те. Ела така ни да стои, ма чакай. Моля ви, направете нещо. Какво да направим? Как да тези долу да те вземем? Ние просто няма да можем да се Как качим. има гребен? Не на гребена. Тя вика къде ми е гребена. Моля ви, да помогнете ми. Моля ви. Направете нещо. Аз казах ли ви да ни идваме тук? Другия път мен ще слушате. Моля ви, помогнете ми. Вече ме е страх. Моля ви, направете нещо. Ей, само другия път дали ще може да излезеш свет. Не, Адам, пробвай без вам се върна тук. Адам, си пакам ли цвета? Моля ви, помогнете ми нещо. Цвети, качвай се. Постепенно отей тук. Дръжте заклона и напъвай нагоре с краката. Айде още един опит. Не мога. Аз едвам се качих. И аз едва се качи. Моля ви, се да ми ясна. помогнете ми. А, твоите? Моите са чисто нови. Дайте ми нещо. Пръчка чадър. Нещо какво. Где да вземем чадър? Не! Вот той се качвах. Моля ви, обадете се на някой. Моля ви се. На звезди. Айде, Не знам за някой. Обади се. Моля ви. Не мога. Не мога. Вече като казваш, че няма да можеш да вземеш, ела сега. Слушай ме внимателно. Не там по хлътгавто, ей тук от това. Не мога. Не ме пука. Извикай звезди бързо. Даже и да падаш човек, не ме интересува. Кажи му да си вземе чадъра. Извикай звезди. Цвети, остани там, звезди. Ще пади жестоко. Няма да Падна няколко пъти, ако се удари главата и там остане. Какво ще правим? Помогнете ми, извикайте някой. Извикай Моля ви. звезди. Моля ви. Добре. Извикайте някой. Първата ми е. Да. Ай, идвам се по чорапи. Какво? Хвърляй. По чорапи още повече няма да можеш, ама... айде. Боса са слабо и не по чорапи. Боса. Давай, хвърляй. А не мога. Чакай, доставят. Ще се изкърти. Дай ръка. Ало, звезди, ела там, къде слизахме, те падна за дяволското. Светка не може да се изкачи и пада и е цялата кална да не си чадър или пръчка някаква голяма. Не можем да я издърпаме, моля те, ела. Давай, бързо буката да се Ама човек, тя ще остане там, няма как да я издърпаме. Чакай, да си дам обувката. Това ми е най-малкият проблем. Дръж се заклона. Добре, кажи, ти е много важно. Давай. Чао. Хвали се заклона, аз ще се пробвам да го издърпам. Ти слава не фаниш. Дай ръка. Няма да стигне сега. Ще ме стигни. Няма да останеш там, бе, човек. Моля ви, направи. Моля ви. Не мога. Моля ви, ще направи. Не мога. Чакай да ида да видя нататък, как ще стопа. Не мога. Ето ми чорапам. Каза ти, изглежда лесно. Да, вие го хвърляте. Не смей! Беше ли така? Не! Мале, чакай, не го е страх.